Не, аз говорих за политика. Да каже, да, може наистина с така силна любов и доказателства, като намери, може да говорих за политика. Консумираме Господин Трифонов, как да ви върна? Просто му подарих интимо хелп, което е готино, за да не мирише. Добре, пак ви питам, има ли политици, които се интересуват от тази ваша дейност и популярност? Не. Аз не знам въпрос. Не знам, мога да кажа. На базата на това, което имам като информация от това, което ми се е случвало на мен лично, няма така. Но знам ли, може да има, но до мен не е достигнало. Как да се интересуват? Ти какво ще правиш? Ще влизаш ли в политиката? Еми да, точно така, брате. Не съм получавал. Може да се използват, аз знаем. И много успешно. Не знам как. Яха се вълната, казано на жаргон. Ще видим. Няма такъв, нали, отваряме на въпроса. Ако ви яхнат тази вълна ваша, някакви партии и политици, ще ги отхвърлите. Никой няма да ме яхне. Не вълната на вашия протест, имам предвид. Движение България на народа. Присъединяват се, застават за вас, подкрепят ви как? Най-простия начин. Директно? Ние сме с вас. Не, излизат тук с вас на площада. Това не е за първи път сега, ние не сме вчера тук. Според мен този, който реши да излезе и да изрази гражданската позиция, как да му забраниш? Ето вчера дойде Кадиев, стисна ми ръката, дойде Мая Манолова, преди това тя беше заместник-председател на парламента и БСП, сега е омбудсман. Дойде Кадиев, който не влезе в парламента, аз какво да му кажа, не дей да идваш тук. Който иска да дойде, да идва. Да яха вълна, да яха каквото иска. Ами не съм отворен. За подкрепа. Не знам, според мен не съм отворен за подкрепа, ако се подкрепя решението на 2,5 милиона души, а не мен. Аз съм един от много. Така мисля, че е най-логично. Господин Трифонов, искам да Здрави недяло. Каква е следващата стъпка, ако не се получи? Просто не се сетих, че съм влюбен. Какво? Каква е следващата стъпка, ако не се получи по този начин? А явно те там отгоре, които представляват нас. Колкото разбрах от колегите, които са тук днеска, повече от мен са работили 38 минути. Да, 38 минути, да. Това е много гъдосно. Това трябва да е следващата наша стъпка като народ на България. Като граждани на България. Революция. Защото по един или друг начин те трябва да се съобразят с нас. Ще го направят със сигурност. Както и аз да. Къде отиде Иво, бе? Да предаде любовта ми на неделка. Отговорите на всички въпроси. Може би не правилно. Не съм да се справил. Може би не правилно. Отговорим на всички въпроси. Казвай. Снежната топка се натрупа. Няма ли да ме попиташ нещо? Не знам. Давай. Искам да ви поздравя. Благодаря ти, как се казваш? Божана. Ай, Божана, се казвам. Приятно ми. Оля? Значи, аз вървя по римски поговорки. Не знам защо, може би моите колеги, които са ме много пъти съм разговарял с тях и съм научил урок. Римляните казват, очаквай хубаво, но не са лоши. Друга път се това е мой личен избор. Така че колкото хора да дойдат, са значение. Утре по празник, представяш си. Какво да направя? Как се казваш? Габриела. Габриела? Да. Не може Габи. Да. Гледай, Габи, аз ти благодаря. Благодаря ви, Габи. Така се започва. Чат детски. Какво? Слави Ицо Георгиев
за пореден път пита тук в публикацията, ще поемеш ли ръководството на държавата? За пореден път пита. Ицо Георгиев, ще поемеш ли ръководството на държавата? Не знам как да отговоря на този въпрос. Смисъл, звучи ми толкова абсурдно, нали, като да, абсурдно, но някакси звучи ми по начин поемеш. Според мен Поема се след революцията. Изведнъж, желая. Йоло е голяма работа. Може ли да помоли Танга да спре дъжда? Ще го помолим и даже ще революцията подготви. Не просто, той е прави връзка с танго. Да, бе, три пъти. Като божествен Wi-Fi. Значи ако се изготвите за не мога да се впечатли и годишната звезди. Слави Слави, нещо да предам. Любовта е. Нещо да предам може ли? Понеже Недялко явно не слуша и каза да ти предам, че ще дойде лично да подкрепи протеста, просто не е в София в момента. Двойката ще се събере. Не, просто предавам. Популярни хора могат да припишат. Всеки разбира, че едва ли не има подозрение в това, кой е готов да влиза в парламента. Да. Добре, дай да се спомним тогава за това. Кои хора са готови? Няма какво да правим училище за държавни чиновници. Чили. Да, добре, но трябва ли да се завърши това нещо, за да... Колко от хората, които са в парламента? Много не мога да кажа, Да, парламентът е най-малко и... Как се казва това? Колко партии имат програми за обучение на хората? честно да кажа, много честно. А кои са хората, които в парламент са учили? Аз не знам. На едната ръка. Човек, който има друга професия, няма как да влезе в парламента и не би да Напротив, би трябвало. А лице, което коментира такива възможности за решение по защото ти си партия, която няма своята съставена само от експерти. Примерно, на които не са трябва някъде. Ало. Ало. Стигаме още кръст. Там няма. Да, партията так понесли на сега. Тя избори. Смирвате станете от власт, всякакви неща. Ще представляват някаква идея или Сам по себе си. А не мислиш, че това ще принуди партиите тогава да търсят и най-вече да произвеждат сами личности, които имат доверието на хората, за да се присъединяват към техните Страшно вече много време е съсловия. нужно. И освен това, Слави е прав, те имат нужда от различни хора. Да купят. Нали няма да това. Затова те питам, за колко партии знаеш, че подготвят, както едно време казаха, че подготвят кадри. Помните ли като 50 на 50? Всички, които бяха избрани като мажоритарни, принадлежаха към една или друга партия. Мога да припомня как. Това е дълъг разговор, как Васил Михайлов спечели пред Блага Димитрова в Хисаря. Мога да го припомня.
Аз продължавам да Много вярвам, ни че... удаждам. Продължавам да вярвам, че такова нещо... Винаги нищо не му остане за една секунда. И това всички го знаем. И това ще принуди партиите да търсят и да създават такива хора. Знаете ли, с вас в момента водим страшно смислен разговор и мен е много интересно да слушам. Само, че постъпиха нечестно абсолютно всички, защото не водиха този разговор с хората преди ревен. Ива, това е съвсем друг разговор. Ние водихме този разговор, когато обяснахме нашите идеи. Тези, които сега са най-вече против това нещо, предпочетоха да се направят, че референдума не съществува с надеждата, че не говорейки за него, той няма да набере тази популярност и че хората са толкова глупави, че ако ни им говорили за нещо, те няма да се поинтересуват сами да отидат. И ми вече имат обяснение. Всички, които, най-вече тези, които бяха против мажоритарния режим, защото другите против другите два приети въпроса, не виждам да има толкова. Аз не видях никой да излиза и да обяснява тезите си на хората. Но взеха пари за медийно представяне. Да, ние с такива хора вече се срещахме, когато ходихме по телевизии и радиа. Ние направихме специално изявление, че нямаме нищо общо. Да. И че не си Спомням имаме си това. те явно закона дава до 40 хиляди лева. Да, те да се се регистрират ангажират, в ЦИК и да се регистрират, да говорят за или против референдум. без Те значение не колко. трябваше да го правят, когато имаха полза от това нещо материално. В момента, в който го разбрахме, аз направих от предаването тогава изявление, казах, че ние нямаме нищо общо, не сме взели една стотинка от държавата и въобще от никого. Това беше И театро. който взима пари за подобно нещо, ние нямаме нищо общо. Да, Ние бяхме готови дори в нашето предаване, в което, както знаеш, ние като едни велики балансьори, бяхме готови да каним дори хора, които са да противоположни И на какво нашето те ви мнение. Просто ние ги казаха? канихме. Казвам ти, че те Казаха. предпочетоха позицията да затварям с очите на децата, когато се страхуват от нещо, си затварят очите и се правят. боя се, че няма да го правят. Може не се боя, се радвам. Добре, ето това е още една капчица в моята теза, че нещата не стават изведнъж. Ето, те са се научили на нещо, хората също са се научили на нещо. Ние сме се научили на доста неща покрай това нещо. Канихме всички да говорят тогава, всички, независимо за против. Това е малумие да смятат, че Да не понеже ние говорим правим колко нещо, приятели на истината се нагледахме, които Вчера смениха казах мненията си към Георги Признашки, хубаво ли е да има референдум или не за едно Ян нещо. Герджиков, това беше... Не, референдум трябва непрекъснато да има и за всичко. Въпросът е, че трябва да се обсъжда. Само да преди не това забравяме, въпрос. че имаше още 3 въпроса, които Да, Плевнелиев ги даде на Конституционен съд, но трите са много, да речем, електронното гласуване. Това е изключителен в този съвременен Опасно. в това съвремение, в което живеем, електронното гласуване е много логично. Това беше едно. Другия въпрос беше за полицейските шефове да се избират неща. Да, пряко, обаче това е малко по... Примерно нещо, Защото което... по-скоро съдиите се избират пряко. Ето ти, трябва да се задават тия въпроси. Или Задължително, прокуратурата защо да не? да мине към изпълнителната. Още по-сигурно. Така че, Сериозен както въпрос. е в Съединените американски щати. А главният прокурор? Накрая без да се отчита. целият дебат беше сведен до това, откъде на къде Слави Трифонов ще предлага тези въпроси. Не всеки Съгласен ли си с това? Мога ли да кажа защо Защо? се сведи това дебат? Това е лично вече. Защото се налагаше агресия. Всяка агресия, натъртва се. За какво разбираш на Вие сте всеки? група, вие сте силни, вие сте И ако големи. 10 човека искат едно и също нещо да говорят, това е просто агресия. обяснявам защо изглежда така. Да, но аз колкото си спомням всичко направено от нас последните години и половина, не помня и един разговор с агресивен. Може би така изглежда, когато никой не застава Силата срещу винаги тебе изглежда да ти... агресивна. Силата няма да изглежда агресивна, ако някой седне с нейните аргументи, с неговите аргументи срещу нея. Сега научавам аз, че вие сте ви отказали участие, учудвахте безкрайно. Казаха участие всички, които поканихме да говорят. Да, контра вашата теза. Да, съвсем всички. В момента, в който обърнаха, да речем, Белизнашки и Герджиков, бяха поканени всички, които са имали обратна теза. Много очудващо. Ние сме Само ще ти участници кажа, че очудващо. ние дори имахме трудности в първите месеци да разберем кой на каква теза е, тъй като, както сама знаеш,
в това предпочитане да се правят, че го няма, те избягваха дори да коментират. Те избягваха да говорят по този въпрос. И И все едно имаше някаква такава, не знам, негласно споразумение между хората, които са против това, въобще да не говорят това нещо. Добре, Ние вече да- на дневен ред. Така де, но просто казвам, че имаше покана от нас страна към всички, които искат да говорят, стига да коментират. Това е значение какво е мнението, че трябва да се говори с това. А нямаше Ние желание. самите бяхме на мнение, че нашите аргументи, ето това сега, който говорим, че ще за мажоритарността на така нататък, че нашите аргументи ще бъдат много по-силни, ако срещу нас има някой срещу Конституцията, винаги е така. Но нямаше. Скоро така. Всички се Това е сетиха за безспорно. референдума, сетиха се за референдума в вечерта, в която сме се състояли. И тогава вече видяхме, че имаме политолози, социолози и така нататък, които са готови да говорят по тази Добре, тема. не сте ли склонни, господин Дъбов, последен въпрос, който няма. Не сте ли склонни, ако такива дебати се проведат наистина, ако се да, все едно, това е парламента, то ще се дебатира. Народен парламент. То ще се дебатира. Значи на предния парламент ние отидохме, първо аз направих покана на лидерите, не дойдоха нито един от политическите лидери, аз ги поканих всичките да обсъждаме на екзала и казах, дайте да обсъдим. Сега аз като представител на инициативния комитет да обсъдим какво да правим, след като толкова много хора са гласували. Те не дойдоха, изпратиха някакви хора, да речем, като Румен Петков, който беше изпратен от АБВ или... Представители си пратили. Да, но те се изказаха и си тръгнаха. Дори не обсъждаха. Формално. После, да, нещо такова. Добре, аз питам така. Само секунда. Направихме опит да разговаряме с тях, когато влезе в комисия, нали, понеже вчера имаше въпроси за комисия, когато влезе в комисия, аз изпратих един от моите колеги, за да като представител на инициативния комитет, те го допуснаха, разбира се. Комисията въобще не го допусна за разглеждане. Казус с референдума не го допусна за разглеждане. 2,5 милиона души гласували, не го допусна за разглеждане. Тоест ние използвахме всички, как да кажа, легитимни, демократични мерки, които се взимат в една така ситуация, при положение, че 2,5 милиона души са гласували и ситуацията беше наистина няма, вие не съществувате. За да почнем да обсъждаме, те първо трябва да го вкарат в парламента. Не, тук не си права. Няма комисия още. Понеже тя я познавам от основа. Няма значение дали има комисия или не, те могат да го вкарат в парламента, а когато се конституира парламента с комисии вече, те тогава ще почнат да го разглеждат. Но за да го вкарат вътре в парламента, няма нужда от комисия. Те могат да го направят веднага. Стига един депутат да излезе, да отиде и да го вкара там при председателя на Народното събрание. Да остава и да каже, ето вкарах го това нещо за разглеждане, пак то ще се разглежда първо на комисия, когато се избират комисиите, а след това те ще излезат с мнение и ще има гласуване на първо четене, ще има гласуване на второ четене. Нали не си мислиш, че не сме се подготвили за да тръгна да говоря по този начин? Така че за да го вкарат в парламента не е необходимо да има комисия. След това, когато вкарат в парламента, тогава почват да говорят и казват, дайте да поканим членове, да речем на инициативния комитет. Те ни канат и ние идваме и почваме да обсъждаме. Но преди да започнем това нещо, те трябва да го вкарат в парламент. А те продължават да се правят, че това нещо не се е случило. Нито един депутат няма смелостта да вземе. Има закон написан от Мая Манолова и от нас, има закон написан от ГЕРБ. Това, че е било за предишния парламент, да, така е. А сегашният Цветан Цветанов, какво се различава от предишния Цветан Цветанов? Сегашният Цветан Цветанов, според мен, е като предишният Цветан Цветанов. Може да вземе същия закон, който те са инициирали, са предложили и да го предложи сега. Просто да го внесе в деловодство. И тогава да стартира работата по това толкова важно събитие, което е 2,5 милиона са гласували за нещо на референдум. И тогава вече ще започне работа. И тогава комисията може да излезе и да каже, както предишната комисия, ами вие не ни интересувате, защото предишната комисия това направи. Сегашната комисия, която има представители от така наречените патриоти, от ГЕРБ, от БСП, от Марешки и от ДПС, те могат да кажат, дайте да говорим. Каним ви да говорим. И канят, господин Трифонов, заповядайте. И аз казвам, да, ще дойде. Отиваме, сега не почва да говорим. И вие какво мислите за това? Вие какво мислите за това? И аз казвам, добре, аз мисля,
Като личност мога да мисля всичко, но като 2,5 милиона мога да ви кажа аз само какво мисля. Те какво мислят, са го казали на референдум. И така обаче да има диалог, както същото беше предложение от наша страна да има диалог с хората, когато се инициираше референдума, не са съгласни с това да има такъв референдум. Ние ги канехме да говорим, те казаха, вие не съществувате. BTV се правеше, че това нещо се случва само единствено в нашото шоу и тя позволява това нещо да се случи, защото всъщност нашия договор е за нещо съвсем различно. Дадено имаше интерес и продължава да има интерес. И аз изпазвам договора, който имам с BTV като интерес към това предаване, защото там договор е за рейтинг. Там договора не казва Слави може да прави референдум или Слави не може да прави референдум. Там договора казва Слави има този рейтинг и Слави няма този рейтинг. И ако няма този рейтинг, договорът не съществува. Правилно ли ви разбирам? Че ако в деня, в който внесат в парламента този законопроект или двата законопроекта, или колкото ако се напише и нов, да, могат да напишат и нов, вие тогава спирате с протеста тук и сядате на масата за разговори и преговори. Точно така. Най-се разбира. То е повече от ясно. То е повече от ясно, то е логично. В момента, в който почва да обсъжда, ние го казахме и това писмо, което написах. 2 седмици да започнете, 2 седмици да го приемете. 2 месеца да го приемете. Да го приемете, да. Добре, благодаря ви.